Хайде да ходим на снимки заедно. Отиваме на снимки на късометражен филм, като днес аз ще бъда гримьор, фризьор и танцор. А след 2 дни ще снимаме моята сцена, в която вече ще съм си актьор. Сега вървя към Стария град, където е първата снимачна локация в Пловдив, но няма да ви издавам къде точно. Майде с нея. Не, просто върху. И после ще казвам стилрой. Това е звездния екип. Мина най-натоварената част. Сега почистваме всичко. Заобикаляш долу и трябва да минеш по едно... Пием по едно второ кафе и се подготвяме за смяна на костюмите, смяна на грима и така. Прическа и грим от мен. Амче, няма съм масовка. Не е хубаво да изглеждам. От гримьор. Моля те, Искаш да видиш? покажи ми. Това ми е третото кафе за днес. Какво ще правиш сега? Ще бъркаме пот. Може блясък вътре също. Даже знаеш какво може? Айде, може да не е другия, а може да е от този. Ще стане микс. Кажете, че е рап. Рап. Уу! Yeah! И аз. Zaro Man, baby! И къде ходиш с тях? По кълдърма в Стария град Пловдив. За вас е ден 2, за мен е 3 дни по-късно. За сега бях в Стара Загора на фестивала Нови открити сцени Плюс. И сега дойдох на снимки, но не знам къде сме точно. Я да видим. Аутфита за деня. Как ти пише Никол? Какво правят мъжете по време на снимки? Сложно ти окулки да взимаш с така че спомнихме и това.
Няма влог, че ли правиш? Не, няма влог. Отиваме към сет. Тук. Той ще бъде... А, по програма И сега този кабел, може да си го прекараш. Виж, такива са тези, на които пише Кристи. Свършихме за днес. Ще се видим скоро пак. Да. А вие утре? Благодаря. Най-лудите и най-яките. Ами, край на днескашния снимачен ден. Сега се връщаме в Стара Загора. За съжаление, снимките свършиха, но най-хубавото тепърва предстои. Мисля, че това е най-нормалната визия, с която да си взема вечеря. Добре, след като вече имам храна, съм спокойна да тръгвам към Стара Загора. Стигнах в София, вече започнах да си махам камъните и грима и е време за лягане. Моля? В София? О, не! В Стара Загора. Кажи нещо за влога. Ще те включа така в тази позиция. Като цяло, първо тренирахме, после ядохме банички, накрая робчета. Да. А пък аз, като една жена, работих. Бях на снимки. Ще работиш, бе. Знаеш кое е най-умното нещо, което е излязло от една жена? Не го казвай за влога. Ако обичаш. Гледахме доста нецензуриран театър. На кого? Какви бяха? Банска Бистрица, да знам. Хвърдата. Не бяха. Унгарци. Гледахме доста хубав, но нецензуриран унгарски театър. И така. Ами, това беше да снимате късометражен филм с мен. До скоро и лека вечер!